Добре, сега да започнем по същество. Извинявам се, ако има хора и съм се изсула. И искам да кажа, че гледам Зоотополис. Супер искам да се гледам самата. Аз дори се смея самата. Смея се на моите нещастия. Айде, иди бе, Ники! Братче, папа! Къде си, Николай? Николай! Майко, няма го, мале, камерите вече го пещаха от моите... Копаше! Де ба шпионското ти кода ебаш ти, ба майката! Тъпа гадна камера! Тъпа гадна камера! Хора, вижте! Тялите ни шпионират! Майко! Кама гледаш бе, майко ти да еба! Кама гледаш бе, тъпа камера!